Айде. Здравейте, скъпи приятели. Играем аз, Фък и Емката. Садерс. След малко ще го садна. Ето. Вики едно по едно. Аз не съм стреляла, човек. Не стреляш. Не съм. Стоя за талито с АВП. После ще покажа. Той хама от АВП трябва да сменя скина. Алиска, кой? Да го знам. Ма ще ме викай Тиша сам. малко. Абе, не съм стреляла, бе, Що Назми. излизаш? Излиза. Не съм виновна, че те оставили сами. Би ма тук се прицеля с него АВП. Аз почвам с оръжия. Назми те 16 фрага ти стигат. Не ми стига. Стигат. Те даже много ти дойдоха. С пилешките нищо няма да направиш. Вики, аз съм първи. Окей. Ще мреш ли? Не. Ще умра. Той има остане на 27 хп, как няма да му обичне се. Вики, за тебе. Що идваш там? Идва, Назми, той беше тук долу от тунелчето. И сега и то ли е забранено? Какво са броисата? Ярд, мярд? Хикс са брои, Вики. Не съброих Хикс. Не са брои, аз като ако отиде оттам сега. Отиди, Назми, не ме убивай да ти покажа само. Виж, не ме убивай. Виж, няма да те гърмя, бе. Ела сега тук. Ще ти кажа откъде минах и после ще го оставя. Виж, от тук минах. Знам. Сега ме оставя да си замина, пък се целя, че се литуаш дода след като му са убийте. Имам макс пари, ще си купя една граната. Не, направи ги човека 17. Кой е? Сега и той трябва да и... Назми, що не си взимаш оръжия пари или нямаш? Да, нямам. Ма не кажи ми честно, не знам. Да, нямам. Писти. Ако искаш, шали да мина ли от него? Ако искаш, мини. Не. Вики, мини от неговата. Вики, мини. О, мага, виж, вече мисли, че съм и хак, човек. Аз казах ли, че си как? Ама ние ти ма пиш как те убих от стената, аз стреляме те отстрани. Как му ви питам? Еми стреляш отстрани и то отстава. Сега и аз ще почна да обеднея. Вики, ако имаш за АВП, дай ми. Нямам. Не имаш? Нямам! Нали имаш максимум пари? Ема аз като минах и от твоите нямам вече. Ей. Ще лъжа ли сега аз? Да, бе. Флашнат. Мат ги хвърлях тия флашки. Добре, че няма флашнати.
Али ще ми видиш после ритъма на АК-то. Аре, стига стоя, бе, стоиш там само. Да, бе. Той е ползата вече да не стоите с АВП-та. Хора, давам на пауза. И здравейте, хора, върнахме се. По-скоро върнах се. Аз спрях моя клип и сега съм коментатор в неговия. Аз се стрелям. О, не. Чакай, Назми, чакай. Няма Сега ще ти чакай. кажа. Давай, почваме. Ресвам се, почваме. Маняци. Нямах даже заряд. Имаш ли USB? Да. Дай ми го. Май по USB, за USB пари няма. Вики! Аре, бе, али стига стоя, бе, само себе те може да играш. Ага. Ето и с USB. Ми играй с нещо друго, освен АВП, бе. Ами, Не може. вие сте двама. Окей. Да, играй. Вики, видя ли Назмито как падна? Взех ми много, Вики. 18 хп. О, не! Викито Как е... не можеш да го убиеш? Викито е 0. О, Ето, пак си взеха голям епи. нуб. Абе, нуб съм, да, Назми, като тебе. Пазете са, танка идва. 18 хп биш, що не го цели с пистолет? Човек, аз не знаех къде и докато се дърпах да се скрия, той ме отцели и се възползва от това. Да, бе! Назми, що го вхвърляш чрез флашки? Що да го флашна? Аз те убих Ти мене флашнат. флашна, не мене. Аз те убих флашнат. Бяй, то си слава ти. Назми, рип си. Видя ли кой те като заклещи, като стреля? Вече парите ми свършиха. Охо, аз имам пари за 2 епета. Аз имам пари за 2 АП-та и за 2 АК-то. Не, както те. Както да е. Арима, Вики. Ако искаше, момичето не може да играе. На момичето ли се правиш? Абе, мога повече от него. Беха, ако казаха. Искаш да играем много силно? Аре? Аре. След 8 минути аз влизам в спектейт. Окей. Аз съм единичка само, че Назми. И хора, аз спирам клипа. Ще гледам как играят тез. И довиждане. До други срещи.